Здравейте, аз съм Стефан от магазин за матраци от Матрак. В това видео ще си поговорим за избора на матрак и какви стъпки трябва да предприемете, за да направите правилния избор и съответно да не съжалявате за него. Абонирайте се за канала ни и да започваме. Първата и може би най-важна стъпка, която трябва да предприемете, е да определите какъв тип матрак ви трябва. Еднолицев или двулицев. Тъй като разликата е конструктивна, това е много важно, за да знаете какъв матрак може да поставите на вашето легло. Ако не знаете разликите, тук в видеото подробно сме обяснили какви са разликите между еднолицев и двулицев матрак. Второто, което трябва да направите, е да се уверите какъв размер матрак ви трябва за вашето легло. Това също е много важна стъпка, тъй като със сигурност не желаете да се озовите в ситуацията, в която си поръчали грешен размер на матрак и се чуете какво да го правите. Разбира се, и затова имаме видео, тук ще излезе, може да го гледате. От него ще разберете как правилно се измерват различните типове легла. Третата стъпка е да определите бюджета си или просто казано да решите колко искате да инвестирате във вашия нов матрак. Да, правилно чухте, матрак е инвестиция във вашия здравословен сън и вашия здравословен живот. Съня влияе на много неща в нашето ежедневие, затова е важно да спим добре. Четвъртата стъпка, вече може би е и най-трудната, тя е да определите каква твърдост матрак желаете и каква твърдост матрак е подходяща за вашето телосложение и за вашето тегло. Ако вече знаете колко трябва да е твърд вашия матрак, честито, може да започнете да разглеждате предложенията. В описанието ще намерите линк към нашия сайт, където може да си поръчате матрак. Ако не знаете, също в описанието ще намерите линк към подробна статия, в която сме се спряли на избора на твърдост на матрак спрямо позицията ви за сън. Най-общо казано, ако спите по корем, която между другото е нездравословната поза за сън и ви съветваме да се опитате да смените този лош навик, ви трябва твърд матрак. Ако спите по гръб, ви трябва среден към твърд матрак. Ако спите настрани, ви трябва матрак със средна твърдост, който да може да поеме формата на рамото и на таза. За по-тежките хора, разбира се, колкото е по-високо вашето тегло, толкова по-твърд трябва да е матрак. Ако не може да се доверите на онлайн професионалисти като нас, ви съветваме да посетите магазин, в който да тествате, за да усетите кой матрак е подходящ за вашето тяло и за вашите предпочитания. Важно е, когато посещавате мострена зала, да изберете предварително 2-3 модела, не повече, които да тествате. И като тествате, трябва да тествате матрака в позицията на сън, която спите, и поне 10-15 минути да лежите на матрака, тъй като в 99% от случаите матраците имат термоактивни материали в тях, като мемори пяна. Разбира се, на материала му е нужно малко повече време да се адаптира към тялото, съответно тялото да се адаптира към матрака. Ако след теста изпитвате някакво напрежение, независимо къде по тялото, значи този матрак не е подходящ за вас. Това е от нас. Надяваме се да сме били полезни. Харесайте, коментирайте видеото или просто го споделете с приятел, който си търси матрак. До скоро!